Време е за актуалните новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Бойчо Попов, главен редактор на сайта InvestorBG, който е при нас. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Всичко се вдига в последните седмици, цени на различни стоки и услуги, а сега започваме с новината, че Netflix намалява таксите за абонаментните си планове и то с до 50% и то в над 100 държави и то включително в България. Разкажи ни. Да, наистина ми най-накрая някакви положителни новини за изтързаната душа на потребителя, включително и в България, както и ти каза. Но наистина през последните няколко седмици се случва точно това. Netflix намалява цените на услугата си в повече от 100 държави по целия свят, в момент в който потребителите всъщност са бомбардирани от цял списък с възможности за стриминг на конкурентни услуги. Така неотдавнашните намаления на цените на стриминг компанията обхванаха държави от Близкия изток, включително Йемен, Йордания, Либия, Иран, пазари в Африка, на юг от Сахара, Кения, европейски държави като Хърватия, Словения и България. За страната ни, например, най-евтиният базисен план за напред ще струва 4,99 евро, вместо досегашните 7,99, иначе казано 3 евро надолу. Стандартният план ще е 8 вместо 10 евро, а най-скъпият премиум поевтинява от 12 на 10 евро, т.е. тук имаме 2 евро надолу. Иначе в щатите още през есента на миналата година Netflix пусна по-евтини планове, но там, за да ги ползват потребителите, ще трябва да гледат и реклами, защото там беше пуснат този план, който е с рекламите. А тук при тези намерения, за които сега споменавам, няма реклами все още. В Латинска Америка абонаментните цени бяха намалени в страни като Еквадор, Венецуела, Никарагуа, както и в части от Азия, включително Малайзия, Индонезия, Тайланд, Филипините. Те се отнасят за определени нива на тези пазари. В някои случаи цената на абонамента намалява наполовина, а според Bloomberg намаляването на цените ще засегне над 10 милиона абонати на тези пазари в Азия, в Северна Америка, в Южна Америка, Близкия изток и части от Европа. В резултат на всичко това, вчера акциите на стриминг лидера се обесцениха с над 5% до $317.47 в Ню Йорк, а до затварянето на борсата в сряда от началото на годината те бяха нараснали с 14%. И друга интересна новина, Бойо, Съединените щати обвиняват Google в унищожаване на доказателства по разследване. За кое разследване става въпрос? Да, всъщност наистина едно от разследванията на Министерството на правосъдието на Съединените щати, свързано с господстващото положение на Google в интернет търсенето, сега всъщност Министерството, правителството е поискало четвъртък от федерален съдия да санкционира Google за практиката и в миналото да настройва чатовете на служителите за автоматично изтриване, макар че компанията е заявила пред съда, че ще запази документите нужни за съдебния процес. Само че според Министерството на правосъдието служителите на Google редовно са обсъждали съществени и важни въпроси, използвайки продукт за незабавен съобщение, който е бил настроен така, че да изтрива чатовете след 24 часа. Говорител на Google пояснява, че компанията оспорва тези твърдения. Всъщност по това дело само компанията била предоставила над 4 милиона документа, а на регулаторните органи по целия свят още милиони. Само накратко ще кажа, че става дума за съдебно дело, заведено още през октомври 2020 година, в което се твърди, че Google поддържа статута си на пазач на интернет, gatekeeper, както се казва на английски, чрез незаконна мрежа от изключващи и взаимно свързващи се бизнес споразумения, които изключват конкурентите от пазарите. Благодаря ти много, Бойо, за тази информация. И аз благодаря. Главният редактор на InvestorBG Бойчо Попов с актуалните новини от света на високите технологии.